Казвам се Моника Попова и съм професор по керамика в Нов български университет в България, в град София. В резиденцията в ТАУ Ксичоан присъствам с 7 мои студенти, както и с моя съпруг, който също е преподавател в Нов български университет. Темата на изложбата в превод означава една фраза, която се слага на неща, които са безкрайно раними и чупливи. Аз, разбира се, правя това е една метафора към дори към материала, с който ние работихме през тези 3 месеца, порцелана, като нещо много крехко и ранимо и чупливо, и същевременно след като бъде изпечено става толкова здраво, подобно на камък. Така и нашите чувства и всичко, през което преминахме като емоции, са безкрайно чупливи и раними, и ние преминахме през много емоционални състояния, през плюса си и минуса си, но накрая това, което направихме, е толкова силно и здраво и мощно, и точно това ни дава сила. И благодарение на цялото това преживяно присъствие тук, ние станахме по-силни и по-влюбени в керамиката. Здравейте, казвам се Методи Попов и съм преподавател в Нов български университет. Тази година имах възможността 3 месеца да съм тук и да правя пластики, които са тук зад мене. Голяма част от нещата са неща, които тук съм преживял, и пластични неща, които реших тук да направя, и това беше страхотното, че можех всяко едно нещо да доразвия. Нещо, което започнах, след което да го развия, и тук получих идеалната възможност това нещо да го случа. Никога не съм имал такива големи възможности да мога тези неща да бъдат подредени по този начин. Hello, my name is Daniela Boyanova. I'm a ceramic artist and student from Bulgaria. I've always had a very strong fascination with dreams and stories. I actually wanted to be an illustrator before I became a ceramic artist, and that's why a lot of my sculptures feel very illustrative. The main theme that I wanted to touch upon in my residency is stories about wolves and people transforming into wolves. Like this big sculpture over here depicts a wolf and human fighting with each other in a sort of comedic way. And there's also a bunch of other tiny sculptures that depict wolves interacting with humans in some sort of way.